Петров, председател на Тайния революционен комитет в Бяга. Костадин Алексов, Никола Налбантов, подпредседател, Иван Кузманов, секретар, Петър Алексов, деловодител, Рангел Петров Струменов, Георги Арчев, Трендафил Млячков, Илия Стоянов, Петър Марийчев, Петър Анчев, Илия Кехаян, Манол Петров, Ангел Костадинов, Никола Петров, Иван Млячков, Рангел Костадинов Рангелов, Стойо Илиев, Райно Райнов, Петър Струменов, Димитър Анчев, Стоян Рангелов, Ламбо Ташев, Илия Млячков, Тръндафил Иванов, Стойко Георгиев, Никола Киряков, Костадин Аврамов, Илин Димитров, Павел Ангелов, Христоско Петров, Атанас Тачев, Благо Стоянов, Ламбре Петров, Георги Зафиров, Стоян Тасков, Коста Николов, Васил Сокеров и още 30 души, без да се споменават имената им, са в Одринския затвор.